поздрав от Есмералда за нейното семейство. Тя казва, че много ги обича и винаги ще бъде до тях. За своя брат Дилян тя казва, че той е нейната опора и нейната сила винаги ще бъде до нега. И в добро, и в зло много го обича, защото той е нейният единствен брат. За своята сестра Цветомира тя казва, че би направила всичко за нея. Тя е нейната усмивка, казва, че само някой да я докосне ще го направи на пух и прах. Винаги ще бъде до нея и в добро, и в зло много я обича и никога няма да позволи някой да й навреди. А за своята майка Анелия казва, че тя е всичко за нея на този свят. Благодари на Бог, че я е дарил с майка като нея. Благодаря ти, мамо, за майчиното рамо и за подкрепата в трудните моменти. Обичам те и така ще бъде през целия ми живот. Винаги ще бъда до теб и никога няма да те оставя. Обичам ви и не забравяйте, че винаги съм до вас. Ей, семейство мое, пак сте в мисълта. Всяка нощ за вас се моля в тъмнината. Всеки спомен носи вашата следа. Вие сте в моята тиха душа. Вие сте в моята жива съдба. Ей, мое семейство, обичам ви сега. Всеки миг ви пазя в своето сърце, колкото и да ви крият ветровете зли. Вие сте моята мечта. Братко Дилян, ти си моята опора, моята сила ти си всеки час. Цветомира, ти си моята светла усмивка. Мамо Анелия, свят за мен си ти. Докато живея все ще съм до вас. Обичам ви и няма да ви оставя.